духовен водач, психолог, музикант, Жак Пенъс Джанака. Но за представянето му ще дам думата на Олимпия от Пловдив. Все пак тя да го представи и той след това ще изнесе това, което иска да ни каже. Здравейте на всички! Как да представя Жак Пенъс Джанака? Аз ще оставя това да го направи той. Ще ви кажа само няколко неща, че съм благодарна за пътя, който изминах, защото обучението, което преминаваме при него, е един път, но е път, за който се изисква смелост и кураж да бъде извървян до край. Това е учене с работа и в една прекрасна група с прекрасни хора. Всеки сам работи със себе си и свърши нещо прекрасно, осъзнал прекрасни неща. Да, наистина, благодарна съм на всичките ми учители, през които съм преминала и които са ми дали много. Имах основата, за да премина и през обучението на Жак. Но за това, за което той иска да ви разкаже, давам думата на него и да се представи също. Благодаря, Жак. Добър ден. That's all my Bulgarian you're gonna hear. So, thank you for introducing me, Olympia. Благодаря, Олимпия, за представянето ти. So, about one year ago, и така, около преди година, we started in Килифарево. Започнахме в Килифарево. The first class in the first year. Първия клас, първата година. Of the European Academy of Spiritual Psychology. На Европейската академия по духовна психология. We started with about 30 students. Започнахме с около 30 студенти. With something we call education for life. И ние го нарекохме обучение за цял живот. This education is not directed to intellectual knowledge. Това обучение не е настроено към интелектуално знание. It's about self-expression. Става въпрос за себеизразяване. Personal development. За личностно развитие. Unfolding the qualities of your soul. И също така да оформи качествата на вашата душа. When I was a teenager, about 12-13 years old. Когато бях тинейджър, около 12-13 годишен, I was in Holland, бях в Холандия, in a gymnasium, в гимназията, and I was very depressed. И аз бях много депресиран. I felt so much болка. Усещах толкова много болка. And I didn't know what to do about it. И аз не знаех какво да направя за това. And my teachers were trying to tell me, и моите учители се опитваха да ми кажат, if I know all the capitals of the Soviet communistic republics by heart. Ако знам наизуст всички столици на страните от Съветския съюз, my life's gonna be okay. Тогава аз ще бъда наред. In other words, the education is very limited. С други думи, образованието е много ограничено. If it only addresses, ако единствено се обръща intellectual knowledge or outer information, към интелектуалното знание или към тази информация. So as a depressed teenager, и така като един депресиран тинейджър, I suffered a lot from this. Аз страдах много от това. And this was my destiny. Това беше моя съдба. To start finding education. Да започна да открия обучение. And later to start creating education. И по-късно да създам едно обучение. That really helps people with the issues of life. Учение, което наистина помага на хората да се справят с проблемите от живота. So, I'm going to explain you a little bit about this education. И така ще ви обясня малко повече за това учение, образование, which has huge power of transformation. Което има една огромна сила на трансформация. Of real change. Истинска промяна. I'm not an American salesman. Аз не съм американски продавач. Trying to sell you a product. Който се опитва да ви продаде продукт. I'm trying to give you real knowledge and education. Аз се опитвам да ви дам истинско знание, that will help people to heal their lives.
което ще помогне на хората да излекуват техните животи, да излекуват техните взаимоотношения. So, but before I do, let me introduce my lovely translator Donna from Varna. Преди това ще ви представя и моята чудесна преводачка Дона от Варна. She's been traveling with me for the last 3 days and helping me so much. Която пътува с мен от последните 2-3 дни и ми помага толкова много. So one thing we teach in spiritual psychology. И така, когато ние започнем да преподаваме духовна психология, това се нарича оценяване. It's what I just did with Donna. Това е което направих с Дона. I wasn't making her a compliment. Аз не ѝ направих комплимент. I was praising her for who she is. Аз я оцених, похвалих я за това, което е тя. And what she contributes. И това, с което допринесе тя. Do you get this? This is a very subtle difference between praising and making people compliments. Това е една много финна разлика между да похвалиш един човек и да му направиш комплимент. When you learn the qualities of empathy and praising. Когато се научиш на качеството на емпатията и на това да похвалваш другите, which come from humanistic psychology from Carl Rogers. Която идва от психологията на Carl Rogers. If you learn to practice these things. Ако се научиш да практикуваш тези неща. Not intellectual understanding. Не с интелектуалното ви разбиране, да ги практикувате. They have the power to change your life. Те имат силата да променят вашия живот. Your relationships. Вашите взаимоотношения. And most important of all. И най-важното от всички. The relationship with yourself. Вашата връзка с вас самия. Because the life out there is a mirror. Защото живота там навън е едно огледало. And what is inside. И това, което е вътре във вас. Will be mirrored back to you. Ще бъде отразено обратно към вас. So, before I continue now, we're doing things in a very irregular order. И така, преди да продължим нататък, ние правим нещата в доста необичайен ред. Let me introduce myself. Нека се представя себе си. The depressed teenager you're looking at. Депресираният тинейджър, на който гледате сега. My name is Jacques Pennerz Janaka. Името ми е Jacques Pennerz Janaka. I have a master in spiritual psychology. Аз имам диплома по духовна психология, учител, from University of Santa Monica, Los Angeles. От университета Санта Моника в Лос Анджелес. And after spending a life 20 years as a boring businessman. И след като прекарах 20 години от живота си като един скучен бизнесмен. I found that personal development. Аз открих, че личностното развитие and spiritual psychology и духовната психология is my thing. Е моето нещо. So and I encourage you all. И така аз ви окуражавам всички in your life. Във вашите животи find what is yours. Да намерите това, което е вашето нещо. If your life doesn't work, ако вашият живот не се получава добре, you most likely trying to accomplish something that is not yours. Повечето случаи вие се опитвате да постигнете нещо, което не е вашето нещо. So another thing we teach in the academy of spiritual psychology. Друго нещо, на което учим в академията по духовна психология, is self-expression. Е себеизразяването. For me, my most strong self-expression is music. I'm a singer. За мен моето най-силно себеизразяване е музиката. Аз съм певец. And a songwriter. И също така и пиша песни. And when I do it, и когато го правя, my energy changes. Моята енергия се променя. I become connected to myself. Аз ставам свързан с себе си. To the divine being. С божественото същество. So now we come to a very key definition of spiritual psychology. И така стигаме до една много ключово определение на духовната психология. The regular understanding of psychology. Обичайното разбиране на психологията is very much rationally based in general speaking. Е доста рационално обосновано, най-общо казано. So we're looking at human beings. И така гледа се на човешките същества. With lots of problems. С много проблеми. And they look a bit like broken and they need fixing. И се гледа на тях, сякаш малко са развалени и имат нужда да се поправят. Okay, this is not for all the common psychologists, but I'm a bit black and white to explain, okay? Това не е за всички психолози, разбира се, направихме малко черно-бяло обяснение. I apologize to all the good colleagues out there. Okay. Съжалявам се за всички добри колеги там. Specific focus from spiritual psychology. Но фокусът на духовната психология is not that we are broken human beings who somewhere have a soul. Е не за това, че е едно развалено същество, човешко същество, а някой, който има душа. We focus on the higher truth. Ние се фокусираме на по-висшата истина. That we are divine beings. Че ние сме божествени същества. Having a human experience. Които имаме човешки преживявания. So not human beings who have a soul.
И така, ние не сме човешко същество, което we are the soul. Същество, което има душа, ние сме душата. And here on earth we have human experiences. И тук на земята ние имаме човешко преживяване. And that's a paradigm shift of focus. И това е една тотална смяна на парадигмата, на фокуса. Which is extremely powerful in the way you work with people. Която е изключително силна по начина, по който работи с хората. I used to work in one of the most advanced clinics in Germany. Аз работих в една от най-напредналите клиники в Германия. It's called Heiligenfels. It's very spiritually oriented. Heiligenfels се нарича. Тя е ориентирана много духовно. And I understood. И аз разбрах. That even though we're spiritually oriented. И разбрах, че въпреки че са духовно насочени. Many of my colleagues were very good psychologists. Много от моите колеги, които са много добри психолози. But a lot of them, they are so drilled by the way they were trained. За много от тях те са толкова увредени по начина, по който са обучени. To put people in boxes. И поставят хората в кутии. Okay, this one is bipolar. Добре, този е биполярен. And this one, it needs this chemical. Този има нужда от този химикал. This antidepressant. Този има нужда от антидепресанти. They're not able to see the soul, the human, the divine being behind what's going on. Те не са способни да видят душата зад това човешко същество, което има нужда от помощ. But what you focus on, you create more of. Но това върху което се фокусирате, вие създавате повече от него. So as doctors and psychologists. И така като доктор и като психолог. We can't afford. Ние не можем да си позволим. To see just broken people. Да видим просто едни увредени хора. We are affirming a problem. Ние затвърждаваме проблема. If we reverse that attitude, ако ние променим тази нагласа, and we start focusing on the unbroken part, и започнем да се фокусираме върху тази неувредена част, the divine being in the soul, божественото същество, it changes the whole game. Душата, тогава се променя цялата игра. You see, in the Academy of Spiritual Psychology, we use a lot of metaphysics. Вижте, в Академията по духовна психология ние използваме много метафизични методи. Metaphysics are the laws of creation. Метафизиката са това са законите на творението. You're all probably quite familiar with the law of attraction. This comes from metaphysics. Вероятно всички сте запознати с закона на привличането. Това идва от метафизиката. The other one is the power of intention. Друг такъв закон е силата на намерението. Where you look is where you're going to go. Там на където гледате е там на където вървите. And this is what you're affirming, what you're creating with energy because of your focus. И това е което затвърждавате вие, това е което създавате вашата енергия, защото там е вашия фокус. Buddha says that mind creates the world. Буда казва, че умът създава света ви. So whatever we think. Така че каквото и да мислите. We start arranging the movie of our life that way. Вие започвате да аранжирате филма във вашия живот по този начин. And doctors and therapists. И като доктор и като терапевт. We have the job. Ние имаме нашата работа е to keep the person in the perspective of the divine being. Да придържаме човека на перспективата на божественото му същество. I am very honest, this is not always easy. Аз съм съвсем честен, това не винаги е много лесно. Some people's destinies are very difficult to accept. Понякога съдбата на някои хора е много трудна да се приеме. But if we get the perspective of what the soul is learning. Но ако ние видим перспективата от това, което, на това, което се учи душата от техния живот. Ние променяме енергията. So this is something we also teach in spiritual psychology, it's called reframing. И така, това е нещо, на което също учим в нашата академия по духовна психология. Нарича се повторно построяване на рамката, преструктуриране. We learn to look at things from the higher perspective, from a broader perspective. Научаваме се да гледаме нещата от една по-висока перспектива, по-широка перспектива. We start seeing things through the eyes of wisdom and compassion. И започваме да виждаме нещата, да гледаме нещата с очите на мъдрост и състрадание. Compassion is the essence of Buddhism. Състраданието е есенцията на будизма. The spirituality of the East. Духовността на изтока. But actually it's also Christianity, it's also full of compassion. Но всъщност също и християнството е изпълнено с състрадание. So in the European Academy of Spiritual Psychology. И така в Академията по духовна психология. I call this five star education. Ние имаме това, което аз наричам петзвездно обучение. Because we use five different approaches and recombine them. Защото ние използваме пет различни подхода, които сме комбинирали. Let me quickly explain you what it's about. Нека набързо ви обясня за какво става въпрос. The first one is very simple, it's modern applied psychology. Първият е много простичък, казва се модерна приложна психология. We use the best methods that modern psychology has come up with. Ние използваме най-добрите методи, които е постигнала модерната психология. Some of you may be familiar with the work of Fritz Perls Gestalt therapy.
Някои от вас може би са запознати с гештал терапията. And of course Carl Rogers empathy. И разбира се на Карл Роджерс работата му върху емпатията. The person-centered approach. So we use those best methods. Също такива личностни подходи, всички тези базови методи. And the education is based on learning. И образованието е основано върху ученето. Everything we teach the students, they immediately get to apply it. Всичко, на което се учат студентите, моментално трябва да го приложат. It's not intellectual balloons in your mind. Това не е някаква интелектуална работа само с вашия ум. But yes, some of it's not easy. You get to face your issues. Но не винаги е много лесно, когато се прилагат тези неща, защото трябва да се изправите лице в лице с вашите проблеми. But just remember that on the other side of your biggest fear. Но просто запомнете, че от другата страна на вашия най-голям страх lies your biggest life. Лежи вашия по-голям живот. And the people who have the courage to go through this program. И хората, които имат куража да минат тази програма, they can have a new life. Те могат да имат нов живот. And I'm quite impressed myself to say it. И аз съм много впечатлен сами аз да видя това. I humbly say it. Казвам го скромно дори. I'm very ambitious. Аз съм много амбициозен. But the results of the students are far beyond my highest expectations. Но резултатите на моите студенти са много, много отвъд моите очаквания. Why is this so? Защо е така? Because this approach through five different disciplines. Защото подходите на пет различни дисциплини. This is education for life. Това е едно образование за цял живот и то работи. So very briefly the five disciplines. И така, много накратко за петте дисциплини. So the first one, modern applied psychology, the methods of psychology that you apply. Първата е методите на приложната психология. The second one is understanding application of the laws of metaphysics. Второто е разбирането на законите на метафизиката. One of them is the power of the mind, how to direct the mind positively. Разбирането и прилагането на законите на метафизиката. Един от тях е силата на ума. Another one is the power of being yourself. Другата е силата да бъдете себе си. All of you are perfect the way you are. Всички вие сте съвършени по начина по който сте, точно такива. If you can find God's uniqueness in you. Ако вие можете да намерите божествената уникалност вътре във вас and express that, и да изразите навън, your life turns into magic, like Cinderella. Вашият живот се превръща в една магия, точно както пепеляшка. Another one, which is my favorite quote from the Bible. Още един, който е любим цитат от Библията. It's called honor your father and mother. Това се нарича почитайте вашия баща и вашата майка. Now, my father and mother used to fight for 54 years. Моята майка и баща се бяха последните 50 години. It's one of the reasons why I was a depressed teenager. Понеже се биеха последните 50 години, това беше една от причините, караха се, една от причините аз да бъда доста депресиран тинейджър. But metaphysically speaking. Но говорейки от метафизична гледна точка. As long as we resist our parents. До тогава, докато ние се съпротивляваме, противопоставяме на нашите родители, if we place ourselves over our parents, ако ние поставим себе си над нашите родители, our life cannot work. Нашия живот не може да работи добре. This is so little understood. И това е толкова малко разбирано. And this education should go to teenagers. И това образование би трябвало да бъде насочено към тинейджерите. They will save their life from lots of suffering. И това би спасило техния живот от доста страдания. So there are ways to harmonize this. Защото има начини, по които да се хармонизира това. Because people have wounds. Защото хората имат наранявания. And we can't just throw them away. They need to be taken care of. This is what we do in the academy. Ние не можем просто да захвърлим това. За тези неща трябва да се погрижим. За това се работи в академията. We help people to work with their curriculum and to heal these unresolved issues. Ние помагаме на хората да работят с техния дневен план и да разрешат своите проблеми. And one of the ways we do it, which is the third element of the academy. Третият елемент на академията, друго нещо, което правим, is systemic constellations. Това са системни констелации. I'm a systemic therapist and my special field is family constellations. Аз съм системен терапевт и моята специалност е семейни констелации. And I found in the clinic that I worked. И аз открих, че в клиниката, в която работя, that from maybe 50 methods we have. Там вероятно от 50-те метода, с които работим. That systemic constellation is the most powerful method to make quick changes and healing in people's lives. Системната констелация беше най-мощният метод за най-бърза промяна на състоянието на пациентите. So the fourth element. И така, четвъртият елемент. Of the European Academy. В Европейската академия. I call true spirituality.
аз наричам истинска духовност. You'll hear me talk about God a lot. Ще ме чуете да говоря много за Бог. But not in the classical religious way. Но не по класическия религиозен начин. Because we all need a connection with God, our creator. Ние всички имаме нужда от връзка с Бог, с нашия Създател. And I respect the patriarch and the church. И аз уважавам патриарха на църквата. But and actually a lot of the knowledge is in the church. И всъщност много от знанието се намира в църквите. But it's become very dusty. Но е станало доста прашасъл. We need a living spirituality. Ние имаме нужда от духовност, която да се живее, жива духовност. It needs to be practiced. Има нужда да бъде практикувана. And I take from the scriptures of the east and from the west. И аз взимам от записите на и от запада и от изтока. We take deep wisdom from Buddhism, from. Ние взимаме от будизма дълбоки мъдрости. And also from the Bible, of course. Също и от Библията, разбира се. But this is all just it's all naturally interwoven in the whole program. Но всичко това е съвсем естествено преплетено в цялата програма. Sometimes we chant mantras, we have short meditations. Понякога ние разговаряме, понякога имаме кратки медитации. So let me talk about the fifth element. И така, нека да ви кажа и за петия елемент. And the fifth element is self-expression. Петият елемент е себе изразяването. Listen carefully, everybody. И слушайте внимателно всички. There is no better way to be in the world. Няма по-добър начин от това да бъдете в света. Than to be exactly yourself. От това да бъдете точно вас самите. There is no mask more beautiful. Няма нито една маска, която е по-красива. Than your own true face. От вашето собствено истинско лице. And even if you're crying, your face is full of pain. И дори ако плачете и лицето ви е изпълнено с болка. People who can love you more like that. Хората ще ви обичат повече така. Than you wear any mask. Отколкото ако носите каквато и да, която и да е маска. So this element of self-expression is about authenticity. И така този елемент на себе изразяване е свързан с автентичността ви. Finding what's unique about you. Да намерите това, което е уникално за вас. Maybe you're a mountain climber. Може би сте катерач. Maybe there's an athlete in you. Може би има атлет вътре във вас. Maybe you're very good to work in libraries and you are perfect at that. Може би много добре работите в библиотека и сте идеални за тази работа. If you have artistic qualities. Ако имате някакви артистични качества. Find them and start expressing them. Да намерите тези неща и да ги изразите. Sing, make music, paint. Да пеете, да създавате музика, да рисувате. Our efforts in European Academy of Spiritual Psychology. Нашите усилия в Европейската академия по духовна психология. Are directed to true education that really helps people to with life. Са насочени към истинското образование, което наистина помага на хората да се оправят в живота. There are many great minds who are working in this direction also. Има също много велики умове, които работят в тази насока също. Rudolf Steiner in the world of psychology. В педагогиката. Also from India is very famous Rabindranath Tagore. Rabindranath Tagore е много известен в Индия. And they all focus on self-expression, singing. Те всички са фокусирани върху себеизразяването. Поезия, танцуване, пеене. Everything in the nature if possible. Всяко нещо в природата, което може да се прави, ако е възможно. So we focus on that. И така ние се фокусираме върху това. We're trying to support students in expressing their own unique qualities and finding and embracing their true personality. И ние се опитваме да подкрепим студентите да намерят техните собствени качества, да ги намерят и да ги прегърнат в техния живот. So and because some of the work is quite intense. И понеже работата със себе си е доста интензивна. We make sure that the mornings and the evenings we have nice framing. Framing. Ние се уверяваме, че сутрините и вечерите имаме много добро рамкиране, структуриране. We do the work in the nature near Kilifarovo, near the monastery, actually. Нашата работа вършим в сред природата, Kilifarovo. In the morning we can go for a morning walk. Така че сутринта отиваме на сутрешни разходки. Play tennis, go in a swimming pool. Може да играем тенис, може да плуваме в басейна, може да правим йога. Sometimes Bulgarian dances. Понякога български народни танци. Паневритмия. Whatever is available, we do it. Каквото и да е достъпно и възможно за нас, го правим. In the evening we have art therapy, mantras, chanting, different things to balance. Вечерта правим нещо от изкуствата, напяваме, всяко едно нещо, което ни помага да се балансираме. Because people in the academy, I must be honest about that. Защото хората в академията трябва да бъда честен за това. You need some courage to work with your personal issues. It's not always easy.
Защото не винаги е лесно и се има нужда от малко кураж, за да работят със себе си. So we have these balancing elements in morning and evening to harmonize. И така имаме тези елементи, които ни балансират сутрините и вечерите. Even when we have real party, we do karaoke. Дори и когато си правим истинско парти и правим караоке. Because life should be fun. Защото животът трябва да е забавление. And this is probably the most serious talk I've given in a long time. И това тук вероятно е една от най-сериозните лекции, които съм давал доста време. Because spiritual psychology is also about humor. Защото духовната психология също така е много свързана с хумора. We must learn to laugh at ourselves. Трябва да се научим да се смеем и на самите себе си. And to accept the things that happen to us and smile. И да приемем нещата, които са ни се случили, с усмивка. To stop fighting what happens to us. И да спрем да се борим с нещата, които ни са ни се случили. And rather to embrace. А по-скоро да ги прегърнем. And to gain understanding. И да придобием едно разбиране за And нещата. If any one of you feels attracted to come to this school. Ако някой се почувства привлечен да дойде в нашето училище. This is something very valuable. Това е нещо много ценно. And I wish the whole world could have something similar. Аз бих желал целият свят да има нещо подобно като това обучение. Because every soul is beautiful, everyone. Защото всяка една душа е красива, всеки един. And God hid this beauty in every individual person. И Бог е вложил тази красота във всяка една индивидуалност. And I feel privileged to do this work with people to help them to discover it. И аз се чувствам привилегирован да върша тази работа и да им помагам на хората да открият тази своя уникалност. And I am grateful to my teachers. Аз съм благодарен много на моите учители in the University of Santa Monica, в университета Санта Моника, other people I work with in seminars, други хора, с които съм работил на семинари, and my spiritual teacher, whom I follow for 30 years, и моя духовен учител, който следвам от 30 години. To really engage in such a program, наистина да се да съм въвлечен в подобна програма for personal development, за личностно развитие, is the best investment you can ever make in your life. Това е най-добрата инвестиция, която можете да направите в целия си живот. You can have a new life. Вие можете да имате един нов живот. And I wish it for you. И аз ви го пожелавам наистина. So, I'll be back in Schumann on the... И така, ще се върна в Шумен. I think it's the 20th. Мисля, че на 20-ти. We'll have an evening lecture on Proshkata, mini workshop. Ще имаме мини workshop, една вечерна лекция на тема Прошката. And on 21st I'll be in Schumann for doing family constellations. А на 21-ви също ще бъда в Шумен и ще правя семейни констелации. If anyone of you is interested, you can come and write down your email, we'll give you information. Ако някой се интересува, може да дойдете тук да запишете имейла си, ще ви изпратим и още информация. So let's see to sum up a couple more things about spiritual psychology. Добре, нека видим да кажа още няколко неща за духовната психология, може би. Are you still awake? Everybody still awake? Будни ли сте още всички? Can you wave? Can I see some? Помагате да видя дали. You still want to hear some more? Искате да чуете още малко? Okay. I don't want to overwhelm you because it's a lot of information. Добре, има много информация, няма да ви заливам с нея. Малко още. So, let's go into some practical things. Добре, нека да отидем да навлезем малко по-практични неща. I'm going to give this workshop on Прошката. Аз ще проведа този workshop за Прошката. Now all of us. И така, всички ние. We have learned from our social environment. Ние сме се научили от нашата социална среда. Some nasty habits. Научили сме се на някои много лоши навици. One of them is to judge other people. Единият от тях е да осъждаме другите хора. And the other one, closely connected. И другият, също свързан с този. Is to play our favorite game. Е да играем нашата любима игра. Which is the game of being a victim. Което е играта да бъдем жертва. Anybody ever is a victim here? Някой от вас чувствува ли се като жертва тук? Hello. Who likes to be a victim? Кой обича да бъде жертва? Бъдете честни. Show me. Покажете ми. Who likes to be a victim? Nobody? Кой обича да бъде жертва? Никой? I'm not sure you're honest. Не съм сигурна, че сте искрени. Because when you are playing the victim, защото когато вие играете жертва, you like being a victim. На вас ви харесва да бъдете жертва. Why else would you do it? Защо иначе щяхте да го правите? But of course it's happening unconsciously, isn't it? Но разбира се, това се случва несъзнателно, нали? It happens on autopilot. Случва се като на автопилот. Listen carefully, this is a very nice one. Слушайте внимателно, това е нещо много добро. When you are playing the victim, когато вие играете на жертва, you're willingly and willfully making yourself feel miserable. Вие с собственото ви желание и с вашата воля се правите нещастни самите себе си. So you can blame it on someone else.
Така че да може да обвинявате някой друг. Nice soup you're cooking, right? Добра супа си готвите, нали? So we learn this. И така ние научаваме това. But we don't know how to stop it. И не знаем обаче как да го спрем. And we do it all the time. И го правим през цялото време. My husband come home 10 minutes late. Съпруга ми идва 10 минути по-късно. I'm the wife, I have a bad day. Аз съм съпругата, имала съм лош ден. So you're 10 minutes late, I feel bad because you're 10 minutes late. Ти закъсняш 10 минути, аз не се чувствам зле, защото закъсняш 10 минути. Okay, he's also angry and then we all get into this. Също е досън и двамата навлизаме в това. This is common human life. Това се нарича, това е много често срещано в човешки живот. It doesn't work. Обаче това не работи. When you resent people, когато вие негодувате срещу хората, when you hate someone, когато мразите някого, you know what you're doing? Знаете ли какво правите? You're drinking a very nice cocktail of poison, вие пиете един много хубав коктейл от отрова, hoping the other person will die. И се надявате другия човек да умре. So we all have... It's true, isn't it? Истина, нали? Не е ли така? We know all of this. When I explain it, immediately you laugh. You understand? Всички го знаем, и като ви го обясня, вие веднага го разбирате. But isn't it also true that we're still doing this? Но не е ли също така истина, че ние все още го правим? So we need education. И така ние имаме нужда от едно образование. And some training, actually. Някакво обучение. To unlearn some of these destructive habits. Да се отучим от тези смущаващи навици. What we really need. Това, което наистина имаме нужда. There are the two main things we teach in Spiritual Academy. Има две основни неща, на които учим в Духовната академия. The first one is called seeing the loving essence. Първото се нарича да видим любящата есенция. Есенцията на любовта. Now this we need to learn to see this. Ние трябва да се научим да виждаме това. We need to practice this. Трябва да го практикуваме. It's like learning to ride a bicycle. You must learn. Това е все едно да се научим да караме колело. So we learn to see in every being. И така ние се научаваме да виждаме във всяко едно същество. Beyond their behavior to keep a focus. Отвъд тяхното поведение, да задържим фокуса. On the divine essence that's always there. Божествената им есенция, която винаги е там. When somebody is in front of you crying, feeling a lot of pain. Когато някой пред вас седи, плаче и изпитва много болка. You keep focusing on the loving essence. Вие продължавате да сте фокусирани върху есенцията на любовта. And the second quality. И второто качество. This is the most important of all. Това е най-важното от всички. It's called empathy. Се нарича емпатия. It's the essence of Buddhism. Това е есенцията на будизма. It's the essence of the teaching of Carl Rogers and humanistic psychology. На Карл Роджерс също е есенцията учителя. And we need to learn this. И ние трябва да се научим на това. It makes a difference in everything. И това променя всичко. We practice these methods. Ние практикуваме тези методи. And you learn to really listen and feel inside someone next to you. И вие се научавате наистина да усещате и да виждате този, който е до вас, срещу вас. To give them your unconditional intention and warmth and love. И да им давате тази ваша безусловна любов и внимание. While they're sharing with you their difficulties or whatever they're going through. Докато те ви споделят с вас трудностите през каквито и да преминават. And when the other person, this is Carl Rogers now. И когато другия човек, това е от Carl Rogers. When the other person really feel listened to. Когато другият човек наистина усеща, че го слушате, when your energy of understanding is received in their heart. Когато вашата енергия на разбиране е приета в тяхното сърце, they immediately start healing. Те моментално започват да се изцеляват. It's so powerful. И това нещо е толкова силно. If we can learn to give this empathy to our children, ако ние се научим да даваме тази емпатия на нашите деца, на нашите любими хора, some of my students even tried on their boss and it worked. Някои от моите студенти дори го пробваха това със своите шефове на работата си. So this is the way to change the life. И така това е един начинът, по който да променим нашите животи. I love the quote from Gandhi. Аз харесвам много един цитат от Ганди. Be the change you wish to see in the world. Бъди промяната, която искаш да видиш в света. And it's very humble. We only have 30 students. Това е много, много скромно. Имаме само 30 студенти. But the change is happening. Но промяната се случва. That's why I'm very proud and very happy about the results. Ето защо много се гордея и много съм радостен за тези резултати. And I'm not exaggerating. И аз не преувеличавам. I think there's very few people in the world where you can get this kind of education. Аз мисля, че има само няколко души в света, които могат да дадат този вид обучение. I traveled once a month to Los Angeles for 2 years. Аз пътувам веднъж годината през няколко години до Лос Анджелес. 20 hours travel door to door, 9 hour jet lag.
20 часа пътувах в едната посока, и после и също часа времевата разлика. So I had a lot of money, of course. И разбира се, аз харесвах да печеля пари. And about 10 years I wanted to start the academy in Europe. Нямаше много пари в това. Около 10 години исках да започна такава академия в Европа. And people were very interested in London and Germany. They said, when you have a school, we'll come. Имаше много хора, които се интересуваха и в Германия, в Лондон, и ако направиш такова училище, ние ще дойдем, казаха. And without me expecting it, where did the European Academy start? И без да очаквам изобщо, къде започна духовната академия, Европейската академия? In Bulgaria. В България. Why? Защо? Why? Do anybody have any idea? Защо някой има ли някаква представа? I think I have. Yes, please. The previous lecturer said that we need more clearing of them all. Yes. Well, I think there's several things I can see. Има няколко неща, които аз мога да видя. It's just my personal understanding. Това е моето лично разбиране. I think first of all. Аз мисля, че първо. The way I work is very much related to developing the heart. Начинът, по който аз работя, е много свързан с това да се развие сърцето. And the Bulgarian people I can reach much more quickly by the heart. И българските хора, българите, аз мисля, че много по-бързо могат да достигнат до тяхните сърца. Can you all just take your hand in front of you? И така, може ли всички вие да си вдигнете ръката пред вас? Отидете към лявата си рамо. Ние сме българите, сме с качество на сърцето. It's a beautiful quality, really. Това е едно красиво качество. I love working in your country. Обичам да работя в тази страна. I'm very honest. I know there are many economic difficulties for people. Аз съм съвсем искрен. Знам, че има много икономични проблеми тук за затруднения. Struggle for survival is quite hard. Хората се борят за оцеляването си. Това е нещо много трудно. I'm down to earth. I know about all of this. И аз съм зрял степен на земята. Много добре знам това. Виждам го. But also I find incredibly nice people in Bulgaria. Но също така се виждам тук изключително хубави, добри хора в Bulgaria. Които са много отворени, много бързо абсорбират тази енергия на любовта. And they practice it. И те я практикуват. And I told you before there are five main methods in which we work in the academy. Аз, както ви казах преди, има пет основни метода, с които работим в академията. But actually there is only one force that's doing the healing and the transformation. Но всъщност има само един, който извършва изцеляването, трансформацията. Is the power of love. Това е силата на любовта. So, I'm sending you all love. И така, аз ви изпращам на всички вас. Thank you for coming to the lecture. Благодаря ви за това. I don't want to continue because I will overwhelm you with too much information. Не искам да говоря повече, защото иначе ще ви залея с много информация. If you feel you want to do some work on Proshka, to sign up your name. Ако искате да дойдете и да поработите малко на тема Прошката. If you have personal information, questions, you can come and talk to me. Ако имате също лични въпроси, може да дойдете и да поговорите с мен. You can also go to the Facebook site or to the website. Може също да влезете в моя уебсайт или във Facebook страницата ми. And we have some brochures about the academy. Също така имаме тук някои брошурки за академията на български. I hope it doesn't sound like advertising now. Надявам се, че тук не прозвуча като голяма реклама. In 2 months we start again in Kilifarevo with a new first year. Но след 2 месеца започваме нов клас в Kilifarevo отново. If you feel attracted, please come. Otherwise, I hope I see you again. Ако се чувствате привлечени, моля заповядайте. Иначе надявам се да ви видя отново. Thank you very much for listening. Благодаря ви много за това, че ме изслушахте.